удобно и сега да ви прочета следващата история. Да си насоча фотоапарата към мен, че не може да се вижда кой говори глупостите. Така. Обичам да си дигам краката на високо на масата, защото е много полезно за вени. Аз пак не се виждам, а то защото не съм. Защото съм ниска, защото просто не мога да седна удобно. Историята се казва Интегрален боб и започва последния начин. И ще ви чета, защото се убедих, че не мога да си я измисля в момента. Все още не съм достигнал това ниво на развитие. Един интеграл ме хапеше за опашката, докато се занимавах усилено с степенката на дъвката, която исках да залепя на хладилника, че да се ориентирам в тъмното. Отвърнах на нападението за снаряд жълтъци и със 7 лешника, които намерих в джоба на чехла на кучето на съседката, която ми го беше поверила. Това беше странно куче. Чудно куче. Сутрин учеше Менделеевата таблица с абсолютно всички валентности и атоми и молекулни тегла, после се изправеше на предни лапи, за да посрещне изгрева, а за завършек се блъскаше в огледалото и ме гледаше жално. Интегралът и кучето имаха много общо. Имаха бемка под лявата мишница и имаха мишница. На колмаска аз не ходя, понеже ЦКГТ, което означава Софийска комисия по градски транспорт, ми завиждат, когато се вози с автобусите и се хвана с една ръка за горните дръжки на автобусите. А пък и как да си епилирам целите крила, като ще се разоря. Страхувам се от кабели. Издивявам като ги видя. Спагети също не ям. Веднъж за един 17 рожден ден ми подариха "Не се сърди добиче". Аз не играя на него и разбира се разсърдих. Като малка в пясъчника обичах да бия всички деца, защото си пазех територията. Сега го правя само на плажа, защото там пазя целият пясък. Той си е мой. И не може всички деца от квартала и от морските курорти да акат на плажа. Не е хубаво това нещо. Интегралното смятане е като плетене на една кука. Аз не мога да плетя на една кука, но моята прабаба е чула това от своята сестра, която го е чула от нейна съседка, живееща по това време в Византия. Едно доказателство, че нашия род е безсмъртен. А пък на Боба водата му знам, че се сменя 2 пъти или пък 3 пъти, ако не е угаснал тока. Интегралите и Боба нямат нищо общо. Кучето и Боба имат. Хранителни са. Много обичам да прибавям розмарин на Боба, както и джоджер на кучето. Тогава лапа ли е, далак ли е, не се усеща като се дъвче. Не мога да си обясня едно само. Защо хладилникът, Боба, интеграла и кучето не си играят да не се сърди до пиче, а ме притискат с неудобни въпроси относно пола ми, етническата ми принадлежност и изборът на нови спирачки за отдавна устарелия ми багер. Това си е моя работа. Така, не мога да угодя всички и затова съм стигнала до логичния извод. Ще им светя маслото на всички. Макар че за хладилника бих могла да размисля. Хладилникът е влюбен в климатика. Гейско е, знам, но аз го поддържам. И съм за това. Нека да има мир. Дори понякога оставям дистанционното на климатика в камерата, отивам в другата стая и ако в хладилника, по-точно в камерата има месо, после има кайма, което понякога е изключително удобно, най-вече за мусака. Хладилникът не обича жълтъци. Би уравнувал от тях. Боб с жълтъци не ми е вкусно, но кучето също. Затова ги изхвърлям. Но понякога потапям жълтъците за едно денонощие в белина и след това изпитвам колко е хитър хладилника. Обаче, понеже двамата са бели, започват едни приказки за степен на осветленост, степен на окисленост, за казеин и за нива на тестостерон в плазмата на климатика, след полов акт между климатика и дистанционното, по-скоро между климатика и хладилника, обаче аз тогава се изнасям от стаята и не искам да слушам. Съседката ми няма хладилник. И не знам защо не си вземе кучето най-накрая. Не е редно, но аз злоупотребявам с кучето. Преди всяка моя епилация, колкото и рядко да е тя. Аз изливам каломаска по и около пъпа на кучето, че да видя дали съм оцелила температурата. Най-често не съм. Кучето е мъжко. Климатикът е гей. Съседката е супер глупава. Не яде Боб, защото била имала фобия от азот съдържащи храни. Интегрирането на Боба към съвременната култура на хранене е трудно. Всъщност не е трудно. Извинявайте. Стига да има дълбока тенджера, готвачка по жартиери и хладилник. Също така трябва да няма жълтъци. Жълтъците са враг номер 1 на културните мероприятия в България и често биват пласирани като огромни маниста по морето на чуждестранни туристи, са известни със своята тъпота. По-скоро тъпотия. Оглавлицът Боб не се продава, защото Бобът е хубаво нещо. Аз имам такава, но на кучето няма да вържа. На съседката също. Колебая се между разадаво и ръждиво кафяво при избора ми на четка за зъби. Важно е. За всяка консумация на Боб
трябва да си мият зъбите. След всеки един акт между ходилника и климатика, аз трябва да измия климатика с паста за зъби, защото иначе не бих доверила Боба на ходилника. Страх ме е от фреонови изпарения, които влияят зле на храносмилането, а затова аз после не искам да обвинявам Боба. Искрено се надявам ходилника и климатика да си нямат деца. Също така се надявам кучето и съседката също да си нямат деца. Макар че съм за раждаемостта в България. Това беше. Благодаря за вниманието. Стига толкова.